Здравейте на всички, аз съм Анти, днес с мен е Ян пак в парка. Ще правим сега истински влог, ще задаваме въпроси и предизвикателства. Това е четвърти дубъл на този клип, защото Ян... Сега какво да говорим, е? Ами този път аз ще му задам въпроса. Въпрос или предизвикателство? Кой искаш ти? Предизвикателство. Ами добре, значи... Отиди при човек и му кажи какво става. Добре. Аре, ходи. Снимай. Аре, отивай! Аре, отивай, бе! Какво става? Не на мене! Ян, не на мене! Предаваш ли се? Какво? Предаваш ли се? Казах му. Каза ли? Да, бе, казах. Да, бе, да. Не се прави, бе. Добре, напишете в коментарите дали Ян според вас лъже или не. Така, сега Ян ще ми задава. Да. Задай ми истина или предизвикателство? Истина или предизвикателство? Аре. Не, няма да е предизвикателство. Аре. Истина. А не, истина ми е въпрос. Аре, давай, задавай. Да. Въпрос. Значи, когато играеш в футбол, можеш ли някога да се мешаш изобщо? Ами, мога, обаче срещу по-слаби. Правил съм го. От мен или от? От себе. Знам. Така, аз сега ще питам. Да. И въпрос или предизвикателство? Въпрос. Ами, ставаше въпрос, сега. Вярно ли е, че повече харесваш сладоледа на Несле от сладоледа на Рафи? Да! Сериозно? Ми да! Според мен Рафито е по-добро. Давай, ти задавай. Айде, ти задавай, бе. Добре. Така. Истина или предизвикателство? Ами... Чай се сега. Истина или предизвикателство? Въпрос се казва. Добре, само да ти кажа едно нещо. Клипът ще стане много скучен, ако го правиш. Само един. Предизвикателство. Въпрос. Добре, следващия път, ако кажеш въпрос, се махам от тук. Добре. Така. Но може да откажеш, но и да откажеш не изгаряш. Само отказваш. Така. Въпрос. Защото това не ти е истина или... Това не е риски там. Изяждал ли си главата? Да. Не, разбира се. Добре, предизвикателство, дай, казвай. Добре. Предизвикателство. Направи шпагат. Шпагат? Какъв шпагат? Мъжки. Това не е мъжки, това е женски. Добре, значи женски. Направи женски. Не мога. Добре, значи... Не, аре, ще снимай. Добре, дай. Пробвам. Часа. Не мога. Разбира се. Не мога, разбира се. Не знам дали се видя нещо. Да, извинете. Просто снимаме с таблета от слънцето и не се вижда много. Така, давай. Така. Чудя се. Така. Ама ти си, бе. Момент. Давай. Въпрос или предизвикателство? Кой иска? Искам въпрос XD. Въпрос XD. Окей. Въпрос XD. Отиди и прови секс травата. Абе, това е... Аз казах въпрос. Бъде човек. Добре, бърках се. Вярно ли е? Ма съм момче. Слушай, Вярно ли е? Момиче, ама съм момче. Вярно ли е, че World of Tanks е по-яка от Guns N' Robots? Да. Добре, защото аз не знам отговора и затова ми е интересно. Разбира се, World of Tanks е много по-яка от Guns N' Robots. Да, на Guns N' Robots никога няма снимаме. Да. Може да снимаме един-два пъти, ама това е по-нататък в живота. Да. По-добре Майнкрафт. Майнкрафт е най-яката игра. Сега добавиха в World of Tanks и нови апдейти и нови глупости. Да, бе. Добре, дай задавай. Аз съм момче, да знаете. Така, ти си.
Не, аз ще зададам Добре, въпрос. така. Анти, искам да се питам. Не съм казал въпрос или предизвикателство. Добре, въпрос или Предизвикателство. Ама чакай, въпрос или предизвикателство, аз съм момче да знае. Добре, предизвикателство избирам. Предизвикателство какво? Например, значи, предизвикателство. Качи се на, ей така, на облегалката на това, с крака и скочи. Ама на това Долу. ли? Да бе, на това и после скочи долу. Ами снимай. Чакайте хора. Ето. Браво. Не. Без. Виж сега ще ти покажа как се прави. Снимай. Не трябва ето така. И аз мога ето така. Трябва да се изправиш и от тогава да скочиш. Добре. Много е лесно. Нищо. Нещо. Ара, са. Добре. Аз ще я правя. Аре, не, идвай. Мъгъл като ми се удари в кофата за буклук. Така. Си лоша кофа за буклук. Така, аре стига, Така. Значи, истина или се осмеляваш? Въпрос или предизвикателство? Въпрос или предизвикателство? Въпрос. Това е предизвикателство. Седи и прави сека за травата. Коя тръба? След тая, коя ти искаш. Бе! Няма тръби тук, бе. Трава, бе! Трева! О, добре. Снимай. Окей. Та трава, окей? Готово. Добре. Аре сам. Как ти? Въпрос. И каква е или риск? Въпрос. Въпрос. Така. Ела на себе си. Изглежда. Можеш ли да се качиш на високо място? Ами не, ако не знаете, аз имам страх от високо. Добре, така. Аз съм! Какво искаш сега? Въпрос или предизвикателство? Искам предизвикателство. Добре, Янки, че са на една стена там. Добре, ама ела поблизо до там. Добре, чакай поне да си прибера калъфа. Ела да ми го прибереш. Идвам. Айде. Просто ще нося и раницата. Ама аз отдалече ще е такова. Как отдалече, бе, бат? Как отдалече, бе, бате? Мислиш, че там ще те виждат. Ще снимам другите деца. Аре, от задната страна ще се качваш. От задната страна! Окей. Така. Сега, Ян ще се качва по една стена там. Аре се. От тази страна. Аре, почвай. Сега виждате го колко е гъвкав. Айде! Пак ще пробва той. Той не може нищо да направи. Кия не мога. Откъде? Каза да ти дам през това предизвикателство. Не знам. Мислех, че ще успея. Мислиш, че ще успееш. Ще успея? Добре, аз съм. Чакай, имам идея. Как да успея? Последен път. Не мога. Идеята. Така, добре, питай ме мене. Така, истина или риск? Предизвикателство, това не ти е. Предизвикателство. То аз пък. Не предизвикателство, въпрос. Добре. Добре, аре, предизвикателство, аре. Предизвикателство. Трябва да отаствам. Що да отаствам? Добре, така. Не, отказвам. Добре, ще го правиш. Не ме отказвам. Не можеш? Не, мога, имам право, ако не искам. Така, аз имаш право на 3 пъти. Не, добре. Така. Аре да имаме право само на 2 пъти. Отказване. Да, обаче и да не... но имаме право само на едно гадно предизвикателство. Аз на тебе ти дадох едно гадно и ти ми даде едно гадно. Ама аз го изпълних, че си нужно ти дойш, ти трябва да изпълниш едно гадно. Фаре, снимай! Си не си представя, така просто пречиш ти.
Усъхни си пръстите. Така. Така. О, какъв секс, колко приятно. Добре, и въпрос или предизвикателство? Избери въпрос. Въпрос, Кое е любимото оръжие от тея там? Кое е любимото оръжие? Нела. Аре, кажи, да. Мисли? Чай, че почна да вали. Да. Стойка, братчета, ама. Ей, това. Това ми е любимото оръжие. Винаги съм го обичал. Ей, това. Не, любимото ми оръжие е това горното. То също става, ама е по. Не, там можеш да избираш мерни, аз това го обичам. Това може да си избираш мерни. Не, само на едно можеш да избираш как да си изглежда мерника, само на едно оръжие. Така, добре. Аз съм, питай ме. Предизвикателство. Нямаш право на гадно. Аре. Предизвикателство. Легни на земята и прави така. Все едно правиш ангели. Добре, снимай ме. Добре. О, ето хора, съблече си раницата. Бати смотаното. Знам. Сигурно се получава не толкова добре. Чай, че почна да вали сериозно. Да. Ами, ако искаш, Анти, да го спираме. Не.